Слава на Бога! Виждате какво се случва навсякъде около нас в света. Виждате за различни войни, продължаващи конфликти. Виждате за състоянието, което е в България. Виждате за това, че сме пред прага на еврото. Говори се много за дигитално евро. Това означава контрол, тотален контрол. Вчера ходих, извикахме банката да си изкарам нова карта. Не е било като преди. Отивам, подписвам се личната карта, подписва там ЕГН и получавам. Тук трябваше 1 час да ми правят лицев контрол и разни други неща. Вижда се, че вървим съвсем към края. Не ни се иска да вървим към края, но вървиме. Хванали сме се в този живот и не искаме да пускаме, обаче въпреки това, по една или друга причина, ние ще отидем в вечността. И днеска темата, която съм подготвил, това е пътят на свидетелството. Четяйки миналия ден Божието Слово, в Йоанна 4 глава, там се говори за жената, която отива на кладенеца, самарянката. Много интересна история. И когато човек се задълбочи, когато човек започне стих по стих, да вижда за какво става въпрос, да иска да разбере, да осмисли това, което Господ му говори директно. Не чрез някой човек, той му говори. Започва да разбира истините от Божието Слово и да става по-привлекателно Божието Слово, което имаме. И аз благодаря на Бога, защото то е вдъхновено. Защото Святия Дух работи чрез него и той променя. Променя нашите мисли. Променя нашите настроения и желания. И ако искате, можем да отворим Библиите, какъвто и да са формат. Когато знае Господ какво са дочули фарисеите за него, именно, че Исус придобивал и кръщавал повече ученици от Йоан, виждате още от самото начало как авторът ни показва зараждащ се конфликт, който Исус избягва, заради интригата, която вероятно фарисеите се опитват да спретнат. Само няколко стиха по-нагоре може да погледнете в контекста и да видите как идват учениците на Йоан и го питат и така нататък. И ще разберете, че наложило се Исус да се премести в друга област. Не, че сам Исус кръставаше, а учениците му. Напусна Юдея и пак отиде към Галилея. И трябваше да мине през Самария. И така дойде в един самарийски град, наречен Сихар, близо до землището, което Яков даде на сина си Йосиф. Там беше Яковият кладенец. Уморен от пътуване, Исус седеше на кладенеца. Беше около 6 час. Дойде една самарянка да си напълни вода. Исус си каза: дай ми да пия, защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Тогава самарянката му каза: как ти, който си юдеен, искаш вода от мене, която съм самарянка? Защото юдеите не общуват с самаряните. Исус ѝ отговори: ако беше знала Божия дар и кой е онзи, който ти казва: дай ми да пия, ти би поискала от него и той би ти дал жива вода. Думи, които са много силни, изказани от нашия Господ Исус Христос. Жената му каза: Господине, нямаш какво да загребеш вода, а и кладенец е дълбок. Тогава откъде имаш жива вода? Нима си по-велик от баща ни Яков, който ни е дал кладенеца и сам той е пил от него, и синовете му, и добитъкът му. Исус ѝ отговори: всеки, който пие тази вода, пак ще ожеднее. Отново силни думи. А който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожеднее до века. Но водата, която ще му дам, ще стане в него изворна вода, която извира за вечен живот. Амин. Жената му каза: Господине, дай ми тази вода, за да не ожеднявам, нито да извървявам толкова път до тук, за да изваждам. Исус ѝ каза: иди повикай мъжа си и ела. Жената му отговори: няма мъж. Исус ѝ каза: право казваш, че нямаш мъж. Защото 5 мъже си имала и този, който сега имаш, не ти е мъж.
това, което казваш, е вярно. Жената му каза: Господине, виждам, че ти си пророк. Нашите бащи на този хълм са се покланяли и вие казвате, че в Иерусалим е място, където трябва да се покланяме. Исус си каза: Жено, повярвай ми. Жено, вярвай ми, че идва час, когато нито на този хълм, нито в Иерусалим ще се покланяте на Отца. Вие се покланяте на онова, което не знаете. Ние се покланяме на онова, което знаем, защото спасението от юдеите. Но иде час и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина, защото такива иска Отец да бъдат поклонниците му. Бог е дух и онези, които се покланят с дух и истина, трябва да се покланят. Амин. И само 40 стих. И така, когато самаряните дойдоха при него, 39. И много самаряни от този град повярваха в него поради думите на жената, която свидетелстваше. Той ми каза всичко, което съм направила. Амин. Много самаряни повярваха поради думите на жената, която свидетелстваше и казваше: той ми направи това, което съм направила в живота си. Амин. Началото и почти края на тази история. Виждаме началото и всеки един от нас може да се задава въпроси, което въобще не е лошо, когато чете Божието Слово. Разбираме, че Господ се мести в Галилея. Разбираме, че в 4 стих трябваше да мине през Самария и думата трябваше говореше, че той знаеше къде отива, имаше какво да направи, имаше да извърши волята на Отец. Искам да ви кажа, че в нашия живот думата трябваше често трябва да бъде използвана. Трябваше ние да свидетелстваме, трябваше ние да кажем за Исус Христос, трябваше ние да покажем себе си като човеци, нашето отношение, но в момента виждаме, че Исус трябваше да мине през Самария. Знаете, евреите и самаряните никак не се обичаха. Знаете, евреите смятаха самаряните за смесица от юдеи, езичници, измедници. Самаряните си направиха там в Самария отделен храм, там се покланяха. Евреите въобще не ги обичаха. Въобще. Виждаме, че Исус Христос разчупва онази бариера, която много евреи са били спирани. Дори те са заобикаляли и са минавали през друга област, за да стигнат до своята в Юдея, но виждаме, че Исус не постъпва така. Той абсолютно не мрази хората и отива там, където е пратен, там, където трябваше да извърши волята на Отца, защото Той за това е изпратен да върши волята на Отец. И днеска ние, слушайки Божието Слово, разбираме, че волята на Отец е благовестието, е свидетелството за Христос. Волята на Отец е да свидетелстваме и виждаме какво Исус Христос прави тук, на това място, в тази история. Той трябваше да мине. Дойде в един самарийски град, наречен Сихар. Словото ни казва кой е бил този град, какъв е бил. Бил е подарен от Яков на своя син Йосиф. Там е бил Яковия кладенец, който, между другото, когато четем историята и от Божието Слово, тълкователи казват, че той се наричал на арамейски Божий дар. Четейки историята, виждаме Исус как казва за Божия дар. Ето, ако беше знаела Божия дар, кой е онзи, който ти казва дай ми да пия? Интересна история, когато ние се вглъбиме и започнем да изучаваме Божието Слово, защото то ни говори много. Защото то ни представя благата вест като извор на живот. Ако беше знаела Божия дар, кой е този, който ти казва дай ми да пие, ти би поискала и той би ти дал жива вода. Не просто вода, а жива вода. Исус пренебрегва всякакви еврейски порядки. Пренебрегва порядките на учителите, които са мразили евреите. Отива в Самария. Отива по най-краткия път. Отива и сяда на кладенеца. Знаем, че отива по обяд. И
Задавали сте се въпроса защо точно по обяд? Защото отговорът се крие в Божието Слово. Четейки Словото, виждаме защо той отива по обяд. Като Бог и човек, той знае какво ще се случи. Отива и сяда и чака, пренебрегвайки всякакви бариери на евреите. Той иска да поднесе благата вест и да изяви себе си и да каже кой е той. Там на Якове кладенец, уморен от пътуване, в 6-тия час казват, сяда и чака. Но той знае кой ще дойде. И виждаме, че идва една самарянка, която носи стомна с вода и той сяда и казва, седейки казва, дай ми да пия. Четеме в историята, че учениците са отишли да купуват разна храна. Със себе си те са носили ведрата, които по принцип евреите са носили, когато са ходили на пътуване. Исус е нямал такова ведро в себе си, за да го потопи, да си напълни вода и да пие. Ние виждаме, че и като Бог, Той знае какво ще се случи, знае какво предстои. Не напразно ви прочетох последния стих и виждаме резултата от това, което Той отива да извърши. А резултата, пренебрегвайки всички онези омрази, които евреите са имали, за да може да благовества на една самарянка. На една жена, която е била отхвърлена от всички и от всеки. Знаете, по това време никой не е отивал. Били сме в Гърция, знаете, по обяд няма никой. Къде са тия хора? Търсим ги, няма ги. Те си почиват, те се крият от слънцето. Толкова силно слънце. Виждаме днеска как толкова задушно и горещо. Представете си там в Израел на 40 градуса и тя отива. Ние знаем от историята, че тя е била, четейки за това, че имала много мъже, е била блудница. Не е искала да се среща с никой от хората от града. Било е трудно да общува с тях. Виждайки, те се я изобличавали и тя отива по това време нарочно. Без да знае, че Исус Христос чака точно нея. Чака точно нея. Една презряна жена, една отхвърлена жена. Отива той заради нея, пречупвайки всяка бариера. Искам да ви кажа, че в този живот Исус Христос е дошъл до презряните. И ние сме били такива. В 1 Коринтяни се казва, че вижте какви бяхте вие отхвърлените. Не отиде при който и да е. Не говори каквото и да е. Когато изследвате думите, ще видите, че той открива на нея. Фарисеите го питаха, кой си ти? Ти ли си Бог? Той не им казваше в прав текст. А на нея каза, аз съм Месията. Затова е много хубаво, когато изучаваме Божието Слово. Не само просто да учетеме за днеска, че сме го прочели, ето аз съм спокоен. Не, да се вглъбиме, да видите как Господ говори и как Той ни разкрива картини, които ние сме ги подминали. Да, виждали сме ги, обаче не сме обръщали внимание. Виждаме, че въобще пренебрегва всякаква традиция и отива точно там, в този омразен град. Наскоро се изучаваше, вие самите виждате как самаряни евреи са се смесвали, как после едните трябваше да отхвърлят другите, как са спъвали работа по строежа на стената и как, да кажем, къде с основание, къде без основание, но тук виждаме, че Исус Христос пренебрегва всякакви традиции. Пренебрегва всичко това, отива, сяда, идва самарянката, и Исус си казва, дай ми да пия. Директно, дай ми да пия. Първи момент тя най-вероятно се стъписва. Как той ще я заговаря? По-късно казва, вие, господине, вие сте юден, как така заговарвате самарянка? Но целта на Исус Христос съвсем друга. Връщайки се към 39 стих, виждаме успеха, който той постигва чрез нея. Не презирайки една отхвърлена от хората жена. И най-интересното, че той представя влагата вест като извор на живот. И когато ние отиваме там някъде, или сме пратени, или много често работим с колеги много време. Знаете ли, когато разберат, че сме вярващи, идват хора с въпроси. Каквито и да са. Даже ти задават директно въпроси пред всички. Не ги интересува дали по някакъв начин ти се смутиш или не е така. И в разговора почват да се намесват много хора. Наскоро ми се случи това нещо. Не съм очаквал.
Даже с шега, Божий човече са така. Имаше пионерско поръчение, който от нас е малко по-възрастен. Готов ли си? Винаги готов. Дружината питаше, винаги готов. Ръката. Искам да ви кажа, че при нас, християните, е точно така. Винаги готов. И историите, които Бог ни дава от Словото си, а това са Неговите думи, са по-важни от съдищата, виденията, по-важни от това кой какво казва, по-важни, защото лично ти общуваш с Него директно чрез Божието Слово и разбираш това, което Той е казал, как Той иска да го каже и на тебе. И Той и казва, ако беше знаела Божия дар, кой е онзи, който ти казва? Ако беше знаела кой е Божия дар. Кой е Божия дар? И ако отворим страниците или се върнем малко назаре от Божието Слово и виждаме контекста, а е хубаво, когато хванем една книга, цялата да си я изчетеме, цялата да си я проучиме, цялата да видим стих по стих, този стих как комуникира с цялата глава. За да не ванем стихове и така да си правим разни колаборации и неправилни изследвания. И ще видите в 3 Йоанна 15 и 16 стих казва така. И всеки, който вярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде свой единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Всъщност, Божия дар е вечен живот. И когато ние говорим Божието Слово, всъщност ние им показваме Божия дар. Ние им даваме Божия дар. В Римляни 6 глава ще забележите в 6 глава, извинявайте, последния стих, и там се казва така. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Исус Христос, нашия Господ. Амин. Когато ние представяме благовестието на първо място, представяме благата вест като извор на вечен живот. И църквата се казва така. Той е до кладенеца се казва Божия дар, а този, който дава този Божий дар, който представя Божия дар, който казва, взимайки от този Божий дар, ти наследяваш вечен живот, защото повярваш и приемаш този Божий дар. Защото който приеме този Божий дар, има вечен живот. И всъщност Христос е този Божий дар. Приемайки Него, и Той директно и казва, да беше знаела кой стои пред тебе. Първо, кой стои пред тебе. Тя не може да разбере, че всъщност самия Бог стои пред нея. Да, в човешки образ. Да, въплатен е Бог. Да, обаче, защото Той идва и я търси, чака я, иска да пие вода от нея. Да, по-човешки е изморен, но в същото време и предлага благата вест. В същото време тя асимилира, че този юдеен не я презира. Този юдеен с благи думи казва, дай ми да пия вода, изморен съм. Тя вижда, че той няма ведро, няма с какво да вземе вода. Разбира, че той не е с някакъв лош умисъл там при нея. И в същото време това отваря нейните духовни очи и уши да разбере какво той иска да й каже. Но все още не може да разбере, защото той казва, ако беше знала кой е Божия дар и кой е онзи, който ти казва, дай ми да пие, ти би поискал от него и той би ти дал жива вода. Жената му казва, Господине, нямаш какво да загребеш вода, а и кладенец е дълбок. Тогава как имаш жива вода? Нима си по-велик от баща ни Яков. Ето тя почва да спори с него. Но той позволява да спори с него. Защото евреите не са имали право да говорят с чужди жени. Дори със своите лични жени, жена си, тя е трябвало да върви от заре и въобще не е трябвало да разговаря с него по пътя. Само вкъщи да го опита за нещо. Толкова са били потискани жените на това време, камо ли самарянка. Камо ли самарянка. И също време той отива пред нея и представя тази блага вест, която ще й даде вечен живот, която ще й даде Божия дар, която ще й даде, ще направи от нея извор на живот. Ако
беше знаела Божия дар и кой е този, който ти казва, дай ми да пия, ти би поискал от него и той би ти дал жива вода. Но не е свършила тук историята. Казваме, че той разрушава бариерите между самаряни и евреи. Дали днеска ние, когато сме изпратени, имаме някакви бариери? Нека да си признаем, че сме имали или може и би имаме. Аз съм имал. Вече 13 години съм в квартал Република. Искам да ви кажа, в началото има големи бариери. Ама много големи. Много. Още отварям колата, стъпвам с крака и както и да е. Обаче, когато Бог ти дава благодат, Той ти дава ти да започнеш да обичаш, защото искаш да извършиш Неговата воля. Исус казва, пише там в Словото, трябваше. За някой от нас трябваше да еди къде си. Трябваше да извърши онова, което трябваше. Не знам при вас дали трябваше. И дали трябва. Да разчупите бариерите, които има между вас и някой, за да може ти да свидетелства на този човек. И вижте, конкретно той свидетелства на нея, но резултата го виждаме как тя пък свидетелства на целия град. И ако забележите историята по-нататък, аз малко придъхвам нещата и не е го казвам подредено, но ще видите как в един момент тя оставя стомната, чакай се, ти си отшла за вода, вземи си стомната. Не, оставя стомната. Вдъхновена от всичко това, което Исус Христос си казва и бърза. Бърза да отиде да каже какво Исус е казал. И казвайки това, повярват. Брати и сестри, ние не знаеме, когато Господ ни прати някъде и когато трябваше да идем някъде, защото думата трябваше означава да изпълниш Божията воля и той не се скъпи да заобиколи, а минава там, разчупва всичките бариери, отива при блудницата, отива при жената, която е отхвърлена, започва да я заговаря. Не го интересува какво другите ще кажат, не го интересува какво учениците ще кажат. Те са били юдеи. Те са били с още това мислене. И започва да й говори за благата вест, за Божията воля, за милостта, която Господ и показва, за Божия дар. Стои на кладенеца, наречен Божий дар, и в същото време той е Божия дар. Ако беше знаела ти. Ако беше знаела ти. Все още не знае. Но ние, които знаеме, и когато трябваше или трябва да отидем някъде и да кажем, дали ще имаме тези бариери? Защото много пъти Господ ни праща при нелицеприятни хора. При хора, които не ги харесваме, брати и сестри. И понякога аз съм си мислил много години, Господи, тази полиция за какво работя? Не ми се работи вече толкова години. Искам да ви кажа, миналата вечер ми звъни един човек и ми казва, аз съм на прага да извърша престъпление. Какво да правя? Аз съм му говорил много. И съм му дал много завет. И той повярва. Обаче в него е една борба. Не е лицеприятен човек, с много престъпления. Но той иска мнение. И то мнение, което знае, че ще бъде такова, за да му се успокои душата, да му кажеш отново, че това, което смята, не е така. И според Библията е друго, да простиш, и според Библията да не ти отсъждаш, или пък ти да ни предприемаш действия да си отмъстиш. И знаете ли, той се успокоява. И не за един път не звъни. И по нощите, и не знам си колко пъти. Но аз съм сигурен, че и при вас е така. И искам да ви кажа, не пренебрегвайте тези, към които Бог ви праща. Защото ако четем историята, ще видите една самарянка, проклета в очите на евреите. Отхвърлена в очите на евреите. Исус отива до нея, сяда и чака. 6 час на обяд. Той що не отиде по-рано? Що не отиде сутринта, като бяха другите там? Що не отиде и изчака учениците? Не, той трябваше, знаеше. Знаеше, защото е Бог, знаеше. За Бога ми казвам ви, интересни са Божиите истории и се открива такъв океан и когато човек започне да чете, казва, Господи, още искам да те познавам. И искам да ви кажа, това е действието на Исус Христос с благовестие.
По-късно виждаме Павел, по-късно виждаме Петър. Когато четеме Деяния на апостолите, 2 глава, 3 глава, виждаме Петър как казваше. Но знаете ли кое е общото между всички тях? Те казваха: покайте се. Когато четеме по-надолу, ще видите, че Исус Христос си казва нещо много важно. Тя почва да казва сега, да отклонява от това, което той се опитва да каже. Тя казва: ама тук сега този хълм ние се покланяме в Самария, другите се поканят в Юдея, ама така или иначе. И вижте кой казва. Исус си каза: иди повикай мъжа си. Ако до тук говорихме за това, че Исус представя благата вест като извор на живот, и той е Божия дар, и Божия дар е вечен живот, и този, който приеме Божия дар, ще има вечен живот, и от него ще блика извор на жива вода, защото когато ти приемеш Исус, Святия Дух заживява в тебе. Но второто нещо, което се случва, и аз ви моля, брати и сестри, когато ние отидем и праведно, и правилно представяме благата вест, нека да си спомним за това, че Исус Христос говори за нейния грях. И никъде в историята на Божието Слово не се пренебрегва греха. Защото може на тези хора да не им звучи приятно и хубаво, но когато ние започнем да говорим за Бог, нека да кажем защо Бог изпрати Исус. Слушах един проповедник и много ми хареса. И той каза: святия Бог, справедливия Бог, не може да търпи грях. В същото време е Бог любов. И кой изпраща Бог любов? Не изпраща себе си, само да ви кажа. Изпраща втората личност. Словото. Исус Христос. Който е живял винаги. Който е бил от вечността. Който е бил. Ако изследвате Божието Слово в Стария Завет, ще видите дейността на Исус Христос ясно. За съжаление, евреите не искаха да я видят в Исаия. Не искаха да я видят в псалмите. Не искаха да видят. Когато отворите Притчи 30 глава или 32 или 3, извиняйте, там казва кой в шепите се е събрал, кой е дал граници, как е името му, как е името на сина му и на много други места в Стария Завет. И слава на Бога. Исус не открит в Стария Завет. Когато четете Исаия, много пъти съм ви говорил за Троица, а в един път се казва 48 глава, Бог Отец и Духът ме изпрати. В 6 глава се говори свят, свят, свят 3 пъти. Деяния на апостолите се казва, това каза за Духът му. А в Йоан се говори 12 глава, това каза за Синът, когато видя славата. Говори се за Отец, Син и Святия Дух, за Троица. И сега ние виждаме, че Исус Христос идва в този свят и казва: покайте се, Матия 3 глава. Извинявайте, Йоан. Покайте се. 3 глава, 2 стих. Исус пък в 4 глава, Матея отново 4 глава, 17 стих казва: покайте се, защото наближава Божието Слово. Деяния на апостолите, 2 глава, 38 стих. Петър казва: покайте се. И знаете ли, те ожилени. Защо си ожилен? Защото си разбрал, че това, което си правил през целия си живот, не е било праведно, разбирате ли? И хората, когато ти им говориш за истинското Евангелие говори за греха. Тогава истинското Евангелие докосва тези хора. Разбирате ли? Не им говориш блудкаво Евангелие. Ела тук, ще се молим, Бог ще изцери. Искам да ви кажа, за Бог това е най-лесното. Но дали човека ще се смири пред Бог да се покае, за да бъде простена душата му? Дали? И Исус избра най-долната личност. Най-долната личност. От всички избра да отиде при най-долната личност. И той ни казва: дали ти си готов да отидеш при тази долна личност, която и да е. За да представиш Евангелието в истина. Защото благата вест е основна нужда на всички хора. Благата вест е основна нужда на всички хора. Брати и сестри, не е необходимо да им даваме розови балони, розови облаци. Не, нека да кажем истината такава, каквато е. Защото когато четеме Евреи 3 глава, ще видите, че всички са грешиха. Всички са под грях. Когато четеме Коринтяните 15 глава, ще видите, че Исус Христос умря заради
нашите грехове. Нека да не спестяваме на хората, че те са грешници и че живеят в грях, защото грехът е този, който ги отделя, защото грехът е този, който носи смърт, защото заради греха те са духовно отделени. Духовно отделени. И тази същата госпожа, която ми вика, ти си Божий човек, дай да говорим сега така, аз вика не съм грешна. Аз вика не признавам. Казвам ви сериозно. И тя е юрист. Трябва да познаеш Божието Слово. И да цитираш Божието Слово. Защото не знаеш с кого си имаш работа. Нито пък те ще знаят с кого си имаш работа. И аз си казах, какво казва Божието Слово. Че всички се грешиха. Да ходи да се разправя с Божието Слово. Нали? С Исус Христос. Обаче казваш истината. Ти не ги обиждаш. Казваш това, което пише. Искам да ви кажа, това важи и за нас. Явяват се някои хора и казват, понеже ние сме под кръвта на Христос, ние сме имали ДНК-то на Христос, нищо не може да ни навреди, няма страдания, няма болести. Искам да ви кажа, не говорете тези неща в блага вест. Когато благовествате тези измами, не ги говорете, не им давайте на празни обещания. Нищо не зависи от нас. Зависи от Бог, но нищо не зависи от нас. Искам да ви кажа, зависи от нас ние да посееме Божието Слово в истина. Може ли ти да посееш фалшиво семе? Ако посееш фалшиво семе, какво ще порасне? Нищо. Искам да ви кажа, че в моя живот, сигурно и във вашия живот, са сеяти много фалшиви семена. Много. Още от самото начало, понякога също. Но когато ти си приел истинското Слово и то се вкоренява в тебе, то почва да дава плод. Затова ви моля, нека да сееме истинското Слово. А истинското Слово, ако отворите сега 3 глава на Римляни, 10 стих, и там казва така. Както е писано. И е писано в Стария Завет. Няма правилен нито един. Няма никой разумен. Няма кой да търси Бога. Всички се отклониха. Заедно се развъртиха. Няма кой да прави добро. Няма нито един. На хората от квартал Република им казвам, хайде сега да отидем навън. Хайде сега питайте този, вярва ли в Исус Христос? Приема ли го за личен Господ и Спасител? Не. Обаче знаете ли, когато започнеш да говориш Божието Слово, че ние сме грешници, че Той е грешник, че Той трябва да се примири с Бога, че единственият начин да се примири като приеме Исус Христос и се покае, защото казваха покайте се. Покайте се. И Петър проповядва тази проповед във 2 глава след 50-ница и там казва какво да направим, братя, какво да направим? Покайте се. Ожилени в сърцата. Защо си ожилен? Защото ти си докоснат от Господа, докоснат си от Святия Дух и твоето сърце иска да се примири с Бога, защото си видял частица от силата, мощта на Господа и Святия Дух те изобличава за грях. Амин. Радвайте се, когато Святия Дух ви изобличава. Радвайте се. Не отхвърляйте Духът. Не се съпротивете. Защото тогава се вижда, че Бог работи, защото Той работи в тези, които обича. В тези, които обича. Ахав го презря, прави каквото си искаш. Видяхте историята и я знаете. За малко Йосафат и той да се обърка. Бяха го объркали за един момент. Какво прави с нечестивите? Но Господ, тези, които ги обича, допуска наказание в тяхния живот. Това е друга тема, която ще говорим някога. Но сега виждаме, че Той ни казва, гроб отворен е гърлото им, а спидова отрова, техните уста са пълни с клевета, краката им бързат да проливат кръв. Така, накрая, пред очите им няма страх от Бога, защото нито едно създание няма да се оправдае пред Него чрез дела, изискване от закона, понеже закона става само познаване на греха. Амин. Няма страх от Бога, бързат да проливат кръв. Всички са грешиха, всички са под грях. Това е, което ние бихме могли да кажем. Да, хората може да бъдат наранени, може да бъдат обидени,
Обаче ти казваш истината. Ти не ги обиждаш с тази истина, ти просто казваш истината. Истината е, че те са грешни. И това казва Исус в Йоан 4 глава. Ето, вижте текста. Колко тактично, но и с твърд тон, жената му казва: Господине, дай ми тази вода, за да не ожеднявам. А Исус каза: иди, повикай мъжа си и ела тука. Иди, повикай мъжа си. Жената му отговори: няма мъж. Вижте, всъщност тя има мъж. Казва: няма мъж. Вижте Исус какво казва. Той знае, че тя няма съпруг. Мъж има, но няма съпруг. И той казва: право казваш, че нямаш мъж, защото 5 мъже си имала. И знаете ли, за онова време, а и за сега, това е изобличение. Това е изобличение за грях. Дори и да са били 5 съпрузи, да са починали, последният, който ни е съпруг, я води в грях и тя живее в грях. И той изобличава за грях. Той не си спестява. Виждате ли, в първи момент той разкрива себе си като Божия дар, разкрива извор на жива вода, разкрива, че тя, ако знае кой е и ако пие от тая вода, ще и блика от нея извор на жива вода. А всъщност, когато ти си новороден, когато повярваш Святия Дух е в тебе, той те кара да носиш добри дела, добри плодове, защото той живее в тебе. И горко на тия, които не пренасят тези плодове. Горко. Защото през останалото време казва: вие трябваше и учители да станете, а все още пийте млеко. Трябваше. И това е задължение. И в същото време виждаме как Исус Христос я изобличава за този грях. И аз ви казвам: не спестявайте Божието Евангелие. Не спестявайте истината. 15 глава 1 Коринтяни, Павел казва: това приех. Исус Христос умря заради нашите грехове. Кои грехове? Какви грехове? Аз не съм грешал. Не си грешал ли? Ми живееш чуж мъж. Прави си разни неща, които никой не ги вижда сега, но Бог ги вижда. Очите на Господа са навсякъде. И Той не търпи зло. Той знае всичко. Ами кажете, как седи там, носи вода, самарянката му дава да пие. И той казва: имаш. Откъде да знае той? Знае обаче, защото е Бог. Така знае всичко и в нашия живот. Знае всичко в нашия живот. И знаете ли, когато ние сме повярвали, имаме голяма отговорност. На Давид каза: понеже си дал причина да се похули Божието име заради това, което... Спомняте ли си? Колко човека, хиляди хора умряха заради тази работа. А ние, когато сме повярвали, нека да казваме истината. Нека за Бога да казваме истината на Божието Слово, а не сладникаво Евангелие. Не Евангелие, което не е истинско. Ела, тук ще се удовлетворят желанията. Ще се молим, ще бъдеш изцерен. Да, и това ще го направим. Но първо, Божието Слово казва, че най-много се радват ангелите за една спечелена душа. Вижте, някой може да се обиди. Обаче, ако той е пратен от Господа, както Исус казва: вие не знаете каква храна. Нали? Те му носят храна и аж по-нататък е историята. Извинявайте, не я подреждам. Просто прибързвам малко. Но вие може да си я прочетете. Те му казват: той вика: аз имам храна, която вие не знаете. Коя е твоята храна? Да върша Божията воля. Коя е нашата храна? Да вършим Божията воля. Защо той казва на самарянката: пи от тази вода и никога няма да ожеднеш? Защото тя, когато пие от обикновената вода, ожеднява, знаете ли? Когато ние черпим от света, ние винаги ще искаме още. Още да не е хубаво, още да не е приятно. Обаче, когато се оставиш в Божията ръка и вършиш Неговата воля, това е твоята храна и ти никога няма да огладнееш. И никога няма да ожеднееш. Разбирате ли? Когато насилиш себе си, това означава да дигнеш кръста си и да го следваш. Не ти се иска. Там не ми харесва. Там не ми е приятно. Човек, не искам да ви пускам, но съм си свалил едно клипче на TikTok. За няколко жени, вдовици от Сирия. Те разказват как мъжете им са били екзекутирани. И казват: ние знаем къде се намират те сега.
Знаем, че са мъченици за вярата. Брати и сестри, аз се чудя, защо някой не отива там да показва магарите на християните, които не са приети от Бога? Защото не може. Защото там си в истината. Или те плачат и казват, ние знаеме, ние вярваме в Исус Христос. Казват, това е нашия живот. В Него сме повярвали и сме готови да си представяме. И днеска, сега на нас не е приятно тук. Хубаво е. И в България, да, колкото и да е икономически, но това до някъде е спорен въпрос. И има хора, които страдат за Христос. На църква са, влизат с автоматите и ги избиват в Нигерия. Квартал Република, колко и понякога да не ги харесваме, искам да ви кажа, че там са чисти християни. Те знаят, че идват от мюсюлмански семейства и знаят къде отива. Искам да ви кажа, брати и сестри, има плодове. Има плодове. Когато ме поканят да отидеме с Аско, заедно работиме, в един дом на един вярващ идват поне 10 човека негови роднини. И аз не го правя, нито той го прави. Просто сме поканени. Просто сме решили по този начин. Да не вееме по пътя да маршируваме, вижте, ние сме евангелисти. Не, искаме да отидем там, да разкажем за Христос и редица въпроси възникват от тях и те чуват. И аз благодаря на Бога. Защото аз мога сега да сея, друг обаче ще жени. Така пише Божието Слово. И вижте какво случва с самарянката и приключвам. Оставя стомата, аз ви казах, бяга да отиде да каже, елате да видите какво ми каза той. Защото тя вече беше повярвала. В нея беше влезнал този Божий дар. Тя имаше жива вода и искаше тази вода не да я задържи за себе си, а да я даде на тях. Една проститутка, с извинение, една блудница, една лека жена, до която Исус отиде, една жена, която му даде вода, но която прие благата вест, която въпреки всичко остави стомната и отиде да благовества. И благовестието й беше успешно. Аз не знам, когато кажа на най-долния човек, дали Господ няма да го употреби. За Бог няма бариери. За Него хората са еднакви. От една кръв ни е създал. Всички бяхме под грях. И аз бях, и всички. И всички ние. За съжаление, ще забележите, че като нация България изчезва. Намаля. Съгласни ли сме с това? Други обаче етноси се разширяват. Искам да ви кажа, че ромския етнос като евангелисти нарастват. На тях им трябва правилно учение и те ще го имат. И са започнали да работят в това отношение. И то здраво. Да очистват редици, защото при тях расте. А ако няма все още в махалите не войстваш атеизъм, а мюсюлманство, което да ги нахъсква, това е заради евангелистите в махалите. На всяка махла, във всеки грах има. Каквито и да са. На тях им трябват учители. На тях им трябва да се представи благата вест, както трябва и тя им е представена. Но ние какво ще направиме? Как ние ще се отнасяме с подобен тип хора, братя, сестри, отхвърляни, защото Исус отиваше при отхвърлените. И искам да ви кажа, там в периферията най-много се движеше той. Целият град повярва. Така ли? Ще четете Словото, ще видите. Защо евреите не искаха да повярват? Но целият град повярва. Нека Бог да ни благослови. Боже, благодарим Ти. Защото Ти винаги си казвал истината. Ти си един добър Бог, който въпреки, че понякога ни боли, Ти ни даваш истината, която ни освобождава, която ни прави свободни. Не ни изоставяй, Господи. И ние Ти благодарим, че понякога ни изобличаваш. Показваш ни отново пътя, Господи. И това за нас е добро, Боже. Благодарим Ти, Татко, за всичко, което прави за нас. Благослови всеки брат и сестра. В името на Исус. Амин.